Моят първ срещ със софтуер ни беше най-в началото, когато се още откриваше университета. И мен това ми направи много голямо впечатление, че имаше страшно много хора като мен, мотивирани и жадни за знания. И събрани всички на едно място беше супер мотивиращо. Добре, моята среща, първа среща със софтуер ни беше всъщност виртуална среща като онлайн студент. Реално за първи път попаднах в софтуер ни на първия изпит. Изпита на входящото ниво по C-Sharp. Това беше на всъщност първият курс, на който се проведе в софтуер ни, също в Хаджи Димитър. Оттам впечатленията ни като цяло бяха много добри, много положителни. Срещнах наистина много кадърни хора, млади хора. Приятен спомен, запознанство с хора от бранша, лектори, работещи в софтуерни компании. Най-добър спомен пак от конференция, но най-първата конференция за разлика от колегите ми. И там имаше страшно много хора и страшно интересни теми. Тя беше насочена с цел хем да си починем, хем и да си поговорим за програмирани технологии и други подобни интересни неща. И освен много хора от софтуни, имаше и страшно много други хора, ентусиасти, гости допълнителни, с които пак беше много забавно и много приятно прекарано цяло. Дали им е страст, дали искат да се занимават с тази работа. И ако е така, да обърнат наистина сериозно внимание на четенето и най-вече писането на код. Без това няма стане. Аз това, което мога да ги посъветвам, е да бъдат много мотивирани, да не се плашат от това, че програмиране е много трудно, както казват много хора. И ако имат възможност да присъстват на занятията лично, вместо да бъдат онлайн, това би помогнало страшно много в тяхното развитие и мотивация. Да бъдат в една среда с хора като тях.